Здравейте, приятели на Gameplay България! Ето, че вече сме в втори епизод от оцеляването на Пликатор. Сега нека да видим какво бяхме направили в предишният епизод. Както знаете, направихме си тази малка дупка, така да го наречем, за наш дом. И сега да видим какво ще правим, между другото. Тук смятам, да, ще трябва да отидем за дърва, между другото. И обаче нощ, което е много кофти, понеже ще имаме компания задължително. Ето така, когато осветим, има много по-малък шанс крипъри да дойдат до нас. И сега започваме да събираме дърво, защото искам да направя съндък, за да мога да слезна додолу и да експлорвам самата пещера. Както знаете, имаме доста голяма пещера, но тук... Лохо, Арчер! Лошо, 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 бягай! Няма да рискувам. Нека вземем всички неща от тук, които ни трябват. И ето така... Хоп, извинете. По същия начин, както се прави... печката, само че е с дърво. И сега направихме две съндъчета, които когато ги доближим по този начин, едното тук, а другото тук, става голям чест. Сега вътре нека да слагаме нашите материали. Гъбата само ще сложа за момента. И... да, усещам, че ни трябва и въглища. Мъничко въглища ни трябват. Ето така. Объркахме тук местата. Идваме така. Малко пръчици. Хоп. И направихме 16 торча, с които ще можем да слезнем преспокойно долу. Сега само че да видим и долу е тъмно, като в пещера, щях да кажа. Но то си е буквално пещера. Виждате, няма да рискувам още. През това време какво да правим, не знам. Може би нека си направим един меч. Хоп. Той се прави ето така. По-точно ето така се прави. Една пръчка и две купчета камък отгоре. Така. С него ще можем да се бием доста по-добре. Да. О, подявалите. Така, виждате сигурно това, което... Подяволите! Така, виждате това, което... Тук, отдолу, над нашите инструменти, които виждате, това ни е нашето ниво. Зеленото е нашият, по-точно така да го речем, опит бар, experience бар, или XP бар, както желаете. Над него виждаме... нашите сърца, което ни показва на какво състояние сме. Съответно, ако ни свършат сърчетата, умираме. А бутчетата показват на какво ниво сме гладни. Когато са пълни, ние възстановяваме нашите кръв доста по-добре. С двойно кликане на W започваме да бягаме. Но това е съвсем друг въпрос и тук отново се разминахме с нещо. Нека сега посъберем малко дърва. Усещам, че ще са ни нужни. Ето така. Това е напълно достатъчно. И нека влизаме в нашата къща. Време е да слезнем надолу. Ето така. И отиваме. Само, че искам да направя нещо като стълби тук. Понеже наистина много кофти се слиза. Хоп. И ето тук. И ето... Ето тук. Само, че ще затворя вратата. Имаме компания паяк, който ще бъде причукан буквално. Ето тук след това. И надолу вече. Да, имаме вече стълби, които ще ни помагат да се качваме нагоре. Така, успяхме. Виждате, второ ниво сме. И нека започнем да търсим. Тук ще сложим малко. Тук. Да. Да.
Ага, здравейте. О, крипърче. Той се подпали направо. Много трябва да сме внимателни с крипъра. Понеже ако избухне, просто всичко ще стане... Всичко ще стане леш. Ето, виждате. Леле, боже. Така. Време е за малко миньорски изпълнения. Ще посъберем малко въглища още. Понеже наистина ще са ни доста от полза. След това, може би, ще потърсим място, на което да издигнем нашата къща, която ще бъде за постоянно. Но ще потърсим малко по-хубава местност. Понеже тук, ако излезна, се съмнявам, че няма да мога да се върна, колкото и смешно да звучи. Но... ще видим как ще стане работата. За сега ще прибиваваме тук. Кирката е към своят край. Ето. Не се надяваме, че ще намерим и друго, освен въглища в тази пещера. Би трябвало надолу, когато слезнем. С F3 виждаме координатите. Би трябвало, когато слезнем надолу, да намерим повече ресурс. Чрез миньорството също дигаме експириенс. По-точно е така, като си копаме разни неща, като примерно злато, диамант, въглища, както в случая. И така нататък, и така нататък. Сега, още мъничко ще посъберем. Сега ще ни свърши кирката дори. Леле, доста издръжлива кирка. И продължаваме надолу. Само да сложим една каменна кирка. И вижте сега разликата просто. Минимум два пъти по-бързо. Нека поне да, като сме почнали, да оберем всичко. И нашата цел е да не се загубим. Понеже ще е доста епично. Айрон. Ето желязо. Супер. Просто перфектно. Така. Това е желязо обаче. Да, събрахме го. Страхотно. Просто перфектно. Супер начало. Ще бъде доста епично обаче, ако се загубим. Така. Събираме тук маличко. Виждате просто как си го подминах от деве. Затова трябва да се оглеждаме много добре за тези неща. Надявам се, че торчовите ще ни стигнат. Ето тук. Ето отново айрон. Опа. Така. Страхотно находище. Подявайте. Йоу, пич. Така. Тук има доста купчета, както виждате. И продължава. Сега след малко ще се кача догоре да... Боже мили! Това беше крипър. Така. Тук мисля, че събрахме всичкия тайран. Виждате път тук за какво става въпрос. Въглища доста. Поне ще имаме в изобилие. Обичам всичко да си събирам. Понеже просто така ще си имам ресурси. А и за никъде не бързаме, все пак. Това ще бъде една доста дълга поредица, в която ще ми слушате дрънканиците. Общо казано. И така нататък. Виждаме, стига обаче толкова наистина. Въглища. Време е да продължим. Нека видим тук какво има. Интересно ми е. Да огледаме първо. Така, добре. По този начин няма как и да се загубим, поне според мен, де. Понеже където има светлина, там сме минали. Но ето, че май се загубихме. Не. Ето насам. Насам. И тук това вече е пригледано. О, е.
така. Бързо да осветим. Бързо. Умираме. Добре, не. Спасихме се като по чудо. И виждаме просто за какво става въпрос тук. Нямаме обаче торчове, което наистина е огромен минус. Нека вземем тук маничко въглища отново. Надявам се да намерим и нещо друго. Сега ще се кача малко нагоре. И отивам до нашата къща. Виждате прасето просто къде се намирах. Така, отиваме горе, за да направим, за да пуснем самият айран да се топи. Не мога да си позволя да не взема пръжолата. Така. Малко в скачането не ме бива. Но... О, шит, не! Холи крап! Уху! Майко! Как влезна, бе, брато? О, боже мой! Ху-ху-ху! Това се казва... Да ти сринат бараката. уникално. Това ми хареса много. Добре, заслужаваш си определено. Видяхте за какво стана дума. Така. Просто... Огромна пиратка. Излезе Радка Русот... Да, както и да е. Както и да е, че не ме бива в пеенето мен. Добре, че не опустоши повече неща. Нашият приятел. И сега тук ще стакнем нещата, които не са ни нужни. Така, така. И нека пуснем сега желязото да се топи. Тук малко дърво може да преработим, което ще го сложим в съндъка. Пръста слагаме, камъните слагаме, свинските пържоли също, тук това също. И оставаме с възможно най-малко неща в нас. Сега ще си направя и други инструменти. Ще си направя първо. Не, ще ми трябва обаче още. Да, ще си направя първо желязна кирка, айрон кирка. Така. Тя ще ни е най-важна. И другото, нека се топи. Така, смятам сега тук да поправя малко къщата, ако може да го наречем това нещо така. Тук малко грешни изчисления са излезнали. Трябва да е ето така. Момент само. Ето така трябва да бъде. Супер. И това горе трябва и него да се го махнем, понеже наистина дразниме някакво такова. Така. Хоп. Опа. Хоп. Добре. Вече горе-долу прилича на нещо. Но трябва да се разширим. По-точно трябва да направим нещо по въпроса с нашето преместване. Така да го наричем. И мисля, че се намираме ето тук в тази... Да, ето това е пещерата. С която има път, между другото, ето тук. В страхотна джунгла се намираме, между другото. Хоп. И малко ще копаме. Накрая от този съндък ще вземем всичко, което ни е нужно. Само това, което ни е нужно. Всичко друго ще изоставим. Все пак сме в ролята на Робинзон. Тук обаче на тази височина има само единствено въглища. Както виждаме, забравихме най-важното, между другото. А именно торчове. 4 факли. За никъде не сме с 4 факли. Извинете ме за тъпата грешка, но... Унесох се. Охо, майко. Да се надяваме, че няма да има отново нашествие от крипъри. Така, 8 айрон, който ще сложим тук. Също така ще взема и 10 дърво.
Не, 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 10. Ето така. Хоп, тук. Готово. Какво правя? Имаме 36 торча, което наистина е една много добра бройка. И се надявам сега да нямаме проблем. Отново се стъмнява, между другото. И просто отиваме. Виждате, отново са навън тези гадини. Трябваше да си направя нов меч, но уви забравих. Хайде де. Охо, боже. Поне единият да елиминираме. Ето, мисля, че да. Този се гътна. Този също. И нека продължаваме. Тук има вода, между другото. Айрон видях. Да, ето го. Сега да видим как ще се докопаме до него, само че. Твърдо съм решен да отида. Хоп. Така. Не! Изпуснахме купчето. Така. Добре. Сега да разчистим мъничко тук. Ще стане точно както трябва. Така, аз надявам да е. Ще използваме сега подръчни материали. Така, да си приближим още мъничко. И започваме. Не, не, не. Първо това трябва да счупим. За щастие има тук отдолу още каблстон. И взехме всичко. За наша радост. Трябва да видим сега само как да стигнем до по-надолу. Силно се надявам да можем да се върнем след това. Леле боже. Тези крипъри смятам да ги карам да избухнат. Шит! Шит! Уо! What the fuck? Уху! Бегай, бегай, кондио, бегай, кондио! Бегай, кондио, ако ти е мил живота! Уху! О, боже! Това си беше зло вещо! Така, за щастие имаме храна. Уху! Това си беше нашествие от крипъри. Видяхте просто за какво става въпрос. Сега ще чакаме малко да регенерираме. През това време ще покупаем мъничко насам. Видим за какво става дума. Все пак. А и ще посъберем малко каблстон. Леле, боже. Това беше доста сериозно. Няма нищо обаче насам. Още прекалено нависоко сме. И нека видим сега как ще се качваме. Или по-точно бих казал да спуснем от тук нещо като стълба. Ето така. Така, така. Така. Добре. И сега примерно от тук ето така. Хоп. Не, няма да стане както го мисля. Затова ще си минаваме от тук. Хоп. Хоп. Ще се постарая да е добре осветено. За да няма такива нелепи изцепки. Тук отгоре няма това, което търсим. Хоп. Отново крипърче. Ба! Добре. Без инциденти беше този път. Айрон! Айрон! О, редстон! Добре, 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 супер! Супер! Оле и голд има тук! Перфектно! Ето, че попаднахме на страхотно находище. Просто трябваше да слезем малко по-надолу. Да, голд обаче се чупи майче само с... Ето, виждате. Страхотно просто. Тук има още. Боже мой, трябва да спра тази вода. Трябва да спра просто водата. Давим се.
Давим се, дами и господа. Къде да запушим, да запуша тази вода? Така, готово. Спряхме притока. И нека сега си вземем ресурсите, които са ни нужни на спокойствие. Между другото, голда много бързо свършва. Много бързо се хабят нещата. Creeper, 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 creeper. Hello, hello. Ху-ху, ха! Yeah! Perfectly. Така, добре. Ох, bedrock. Това не може да се щупи. Повярвайте. И тук ударихме на камък. Нека сложим другата кирка само, за да покупаем маличко да видим. Може да намерим нещо, да ни се усмихне късмета. Смятам да потърся диаманти. И след това вече, може би, ще се прехвърлим в друга къща. Така малко да слезнем надолу, може би ще е добре. И този епизод, не знам, стана малко дългичък. Май, но... каквото е такова. Но... да, трябва ни факла. Извинявайте, хребав съм. И да, каква дълбочина сме? 7 фута, мисля, че беше. Това ще чупи си кирката. Желязото, по-точно златото също трябва да го разтопим. Така, bedrock. Връщаме нагоре. Може да си направим после нещо като мина, но няма да е сега. Говоря абсолютно досово. И се надявам сега да намерим, пътя на обратно. Боже мой, загубихме се. Аха, ето да сам. Така, тук реката, виждате за какво става въпрос. Така, така, така. Ще се водим по светлините. Аха. Крипър. Така. Виждате, доста ни помага това, че имаме осветление. Само, че... да видим... тук дали сме пропуснали нещо. Пропуснали сме, да. Един арчер. И крипър. О, да. Така, перфектно. Тук има нещо, което не сме експлорнали. Между другото, така с тези торчове може да се объркаме тотално. Също не е изключено. Какво има тук? Няма нищо. Загубихме си времето. О! Хелоу! Както и да е. Това е безобидно, ако си чудите. Продължаваме си по пътя. Докъде бяхме стигнали? Ето тук се набирахме някъде. Да, ето да сам. Не знам как се ориентирах този път толкова добре. Охо, бягай, не ми се занимава с майка. Айде, стигаме. Ето, стигнахме до нашата къща, така да го наричем, ако може още да се нарече къща това нещо. Този паяк ме дразни, сега ще го чупа кофта просто. Добре. Просто нервен изблик. На енергия. Както и да е. И така. Ето. Вече сме в къщи. И нека видим сега какво имаме да оставяме. Редстона задължително ще оставим. Също така смятам от този айрон. Да си направим малко... как бях само, че... ето така. Не. Как беше за Бога? Да, ето каска. Каска, която ще ни дава армор. И с другото ще направим една. Само да сложим тук. Се разтапя. Трябва ни още кол. Това оставяме. Чакъла също. Оставяме и кабл стола.
Тук идваме сега, слагаме още въглищата. Виждате, желязото се получава, по-точно златото. Друго, какво имаме да правим? Какво имаме да правим? Ще вземем малко храна. Така. Ето. Три. Днес са доста бързо се работи с златните инструменти, но много бързо свършват, за жалост. Така, изчакваме тук това да стане. И това беше от този епизод. Надявам се да ви беше интересно. Попаднахме на доста добра находка. За жалост не намерихме диамант, но и за това има време. Знаете процедурата. Гласувайте, коментирайте. Давайте вашите препоръки и съвети. Ще видим в следващия епизод. И това беше от мен. Опа, извинете, вижте какво го посправя. Това беше от мен, Бликатор. До следващия път. Не забравяйте да харесате нашата Facebook страница и да се абонирате за нас в YouTube. Чао и до следващия път.